най-голямата опасност е очевидна, че лошия пример е заразителен. За съжаление, днеска с това гласуване Обединеното кралство обърна гръб на бъдещето, защото е видимо вътрешното разделение. По-младите хора, големите градове гласуват за оставането в Европейския съюз. Традиционна Англия гласува за излизане. Но това е една илюзия и аз се страхувам, че те първа Обединеното кралство ще се сблъска с всички последици от това решение и бих казал от авантюристичната политика на много политически лидери в дясното в Великобритания, които играха игри, довели до това решение и до този изход от референдума. Тъй като ще се отегли Дейвид Камерън. Това, в този момент е много важно да се покаже европейско лидерство и ясна визия срещу крайните националисти и популистите, които се опитват да върнат Европа в едно минало, което не доведе до нищо добро за всички. Затова още днес ние изпратихме от партията на европейските социалисти една пътна карта с нашите виждания за необходимите дълбоки промени в политиката на Европейския съюз, която предлагаме като база за дискусия в нашето семейство, тъй като ние трябва да покажем като социалисти, социал-демократи, различна визия за бъдещето от това, което е днес и което разочарова толкова много европейци. Затова преди Европейския съвет ще имаме среща с нашите премиери. Тази дискусия ще започне незабавно с амбицията да покажем, че е възможен различен трети път между статуквото на десните на ПНП и крайния националистически популизъм, който не води нищо добро. Разбрах ви тази опасност, за която вие говорите. По какъв начин застрашава периферията на Европейския съюз и изобщо какви геополитически последици може да има, защото знаем, България е в периферията на Съюза. Дори днес френския посланник в София и бившия американски в Москва казаха, че от цялата история печели Москва, Кремъл, Путин. Вижте, много опасно разсъждаването за себе си като периферия. Ако ти се виждаш като периферия, неизбежно ставаш периферия. Това зависи в голяма степен от собствената активност на България, от позициите, които заема от диалога с други страни. Европейския съюз няма да бъде успешен, ако се раздели на нови кръгове, концентрични ядро и периферии. Още повече, че много от проблемите с недоверието към Европейския съюз идват от ядрото на съюза. В това число и във Франция, знаете, има много силна вълна за подкрепа на Националния фронт и в Холандия. И в други страни има тази заплаха. Кажете само накрая. Този период на трансформация, на дълбоки промени, трябва да бъде посрещнат с ясна визия, която социалистите се опитваме да предложим като алтернатива на другите два пътя. За да завършим и да не ви задържам, благодаря ви, че се включихте. Две решения, които ще предложите на Европейския съвет. Европейския съвет не може да вземе крайни решения. Той ще започне дискусията по същество за бъдещето на Европа, която е крайно наложителна и аз като лидер на ПЕС не веднъж съм призовал, инициирал това от нашето семейство. Не случайно през март в Париж започна такава стратегическа дискусия на нашите премиери по инициатива на ПЕС и тя ще продължи още по-активно сега в този период.